Добре, почваме ли? Айде. Росен Желясков открива съдебното заседание. Опа, те го махнаха човека, няма значение. И казваме, здравейте, добре дошли отново в нашия подкаст. Ние сме Мири Андрей. Пак сме ние. От от Германия, най-известните българи в Германия. А, моля ти се. Е, най-известните българи в Германия сме. Да, то всеки познава някой, но нас напознават много. Така че време е така да, ви, да започнем да ви се представяме. Ние сме Мири Андрей, най-известните българи в Германия. Добре. Съгласна ли си? Мичтом казваш. Добре, за какво ще си говорим? Чакай! Чакай, Ох, чакай, чакай. Чакай малко сика. По патрончета. Здравейте. Да са живи и здрави нашите патрони. А... Чакай, трябва. На, освен патроните в YouTube искам да поздравим и нашите патрони в Patreon, защото и там си имаме патрони, не само в YouTube. Ами аз предполагам, че там са хората, които не слушат по аудиоплатформите, като Spotify, Apple Podcast, Google Podcast и всички тай големи платформи. За подкасти. За подкасти, да. Най-вероятно хората, които не слушат там, чрез аудиосъдържание, ни подкрепят в Patreon. Няма значение. А, така че благодарим ви на всички така е. Тези от вас, които ни слушат в YouTube и ни гледат в YouTube, знаете си процедурата. Стани патрон на канала, струва едно евро на месец. Вие не губите нищо, няма да ги усетите къде си тези пари, по-малко от едно кафе. Но Мири и Андрей, ще ви бъдат вечно благодарни. Или Супер Тенкс, може да използвате бутончето, може да ни подпомогнете с сума по ваш избор. 2 евро, 5 евро, 10 евро, кой с колкото може. Едно евро. Едно евро. Кой колкото иска, но не е задължително, естествено. Да, само който има възможност и... И на който сме много симпатични, пък ние сме много симпатични. Емира, да, за мене... И може ти си за... гадже, Може да се поспоре. И ти си симпатичен. Направо съ... сме, пръкнал съм от симпатия. Много сме яки. <сък> Днеска за какво ще се говорим? Ти си избрала oh. нещо. Днеска ще си говорим, ще си коментираме. Както виждате, не сме си написали нищо. Днес ще си коментирам една тема, а, която бях провокирана в последния работен ден, Демек, в петък. Миналата седмица, в петък. Миналата седмица в петък. А, аз като една видна вещица бях яхнала метлата в петък и се прибрах на. Бургия от работа, защото цял ден бях страшно ядосана uh -huh. и изнервена. И днес, докато си пиехме кафето сутринта с Андро, днес е неделя, Христос Воскресе на всички българи. Да го кажем и в това видео. Найде. Uh Михрум -huh. uh, Ми хрумна идеята да си коментираме следното нещо. Вие как се справяте, или ние как се справяме в. Конфликти на работа, когато имаме конфликт с колеги, когато нещата не вървят гладко, а то е нормално да се случват такива неща, хора сме някой път нидва ни в повече, някой път сме провокирани от нещо. Как ние се справяме в такива ситуации, и а, дали когато човек изпадне в такава ситуация, трябва да си каже, каквото има, или трябва да си замълчи и да остави нещата така. И днеска смятам да коментираме тая тема, а, какви неща на нас не са се случвали. Аз ще разкажа на мен какво конкретно ми се случи в петък. И ние ще си кажем нашето мнение, дали човек, когато изпадне в а, такава ситуация, когато има конфликт на работа между колеги, дали човек трябва да си замълчи или трябва да си отстоява мнението и да дава гласност на проблемите на, на работа, да ги споделя с ръководителите, с шефовете и така нататък. Uh -huh. Ти на какво мнение си? Ами, ти ме познаваш мене. Аз съм човек, който не обича проблеми, не обича да създава проблеми, не обича да така да търси конфликти. Като цяло избягвам възможните така случки на конфликти. Типа сега, аз... сега така го каза, че аз тук само конфликти търся. Не, <laughs> естествено, че не търсиш, но аз съм човек, който по принцип по-бих си замълчал по, как да кажа, по е така от мен да ми не разбираш ли? По бих стискал зъби. А пък аз не съм така. Еми, ние с теб сме различни. Ти знаеш, на последната работа, на която работехме и двамата в производството, эм, вероятно причината, поради която ме изгониха, беше че аз э, имах един спор с един колега. И эм, така се случи, че аз просто нямаше как да си замълча. Защото когато аз съм права, съм права и не мога просто да си замълча и да кажа, окей, от мен да минем и няма как да стане. Ами, да, и аз съм бил в много случаи прав, но аз примерно решавам да си замълча, защото, вижте, то зависи от конкретната ситуация. Когато аз започнах в тази фирма за производство, това на мен беше, така да се каже, първата сериозна работа тук в Германия, с договор, вече и с постоянен договор. И аз не можех да си позволя заради някакъв каприз, и то не е капризът ми, заради създаване на проблеми от моя страна, да ме изгонят така е, и да. да остана без работа и да обрека семейството си на глад. Бях в един отдел с едни албанци, които всички албанци бяха роднини помежду си, двама братя един бъртовчет, един техен чичо, още един техен чичо, който караше буса и то общо взето в целия отдел бяха само албанци роднини, а имаше в този отдел имаше и други албанци, които не бяха роднини с те албанци, но пак бяха албанци, косовари. Те много съдържат между другото помежду си. Значи те са като верига албанците. Те са точно обратното на нас българите. Те не се прецакват, те не те са, ако, ако отидеш и направиш проблеми на някой албанец, веднага от, Събира една група и казва какъв си ти остави го намира или нещо от сорта. Абсолютно, да. А, и в тая група аз бях винаги предсакан, защото и а, така, как да кажа, шефът на самия отдел, в който работих, също беше албанец. Тоест, то човек, който ми даваше работа на мен, беше албанец. А самите работници бяха аз един българин, имаше един възрастен германец и всички други бяха пак албанци. И познайте кой правеше най-кофти работата. Да. То е лесно да се предположи. Не, не ми харесваше, не беше честно. Не е честно винаги аз да се бях изгървал с най-големите, най-тежките детайли, мъкните метални части, болита кръста вече от качуе вече метални части и... Да, но в твоята ситуация ти нямаше естествено как да, да процедираш по друг начин, освен да си замълчаш. Аз док... трябваше само да си мълча. Аз не можех да се обадя. И да кажа, примерно, абе, Валон, защото така се казваше моят шеф, да му кажа, бе, Дай да смени малко. нали Защо винаги аз правя най-тежката работа и такава? Но нали, ако му го бях казал, аз си свърчам, защото пък той имаше голямо одобрение от чефорите отгоре. Чефъвете, отгоре. Защото той беше добър в работата, която си вършише. Има и друго. Ние тогава бяхме току-що дошли, нямаш опит, немският ти е кофти, не знаеш как да реагираш. Вече от, от гледна точка на опита тук и на времето, в което сме прекарали, според мен, вероятно в момента би реагирал по друг начин. Но в началото, преди 9 години, естествено, страхте да не си загубиш работата и така нататък. Ами да, и когато не знаеш езика и общо взето, аз си мълчах през цялото време, а пък, съответно, колегите ми си мислиха за мен, най-вероятно, че съм някакъв антисоциален такъв, някакъв, който, как да кажа, нещо като темерут, разбираш, mm -hmm. докато аз не съм темерут, а мен просто му беше страх да си отворя устата. Да. Докато при мен беше по различен начин, защото аз съответно също имах проблем с един албанец, той, той албанец беше Дени, Да а, нещо имаше конфликти, той започна да ми казва ти си жена, ще мълчиш и някакви такива неща, аз викам аз не съм жена, ти у вас, че да мълчи и да те слуша и да ти се клани, викам ти не можеш да ми кажеш на мен аз да мълча. А, да кажем, че албанските жени са по-низки от тревата, поне това, което ние сме виждали с мира. Да, да и аз му казах, викам, на мен моя мъж не ми казва да мълча и да си затварям устата. Викам, ти кой си тук, че ще ми казваш Смея аз ли? да мълча? Не смееш, естествено. <сък> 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 и стана в смисъл с не Аз просто не си замълчах. Викам, ти не си човека, който ще ми каже аз да мълча. Викам, аз не съм твоята жена вкъщи да ти съкланям и да ти мия краката и да ти сервирам яденето. Викам, Викам, няма как да стане и малко след това просто не ми подновиха договора. Да, докато албанците, те така си правят много дебели връзки с шефовете. Да. И общо заето, тях няма кой да ги барни. Те са много хитро са албанците. Много хитро са. И това беше първия, първия сблъсък на, така, между колеги, с, на който съм била аз свидетел и на който се е налагал аз да си отворя остате и да кажа така, не може, в смисъл не съм съгласна с това нещо. По принцип аз също не съм конфликтна личност, никога няма да отида да правя проблеми нарочно с някой, да се заяждам или да се карам, но в един момент просто когато нещата ескавалират, аз просто не мога да си замълча. Да, въпросът е какво постигаш това нещо, постигаш от това да, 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 да те махнат от работа и някой път се питаш бе това ли е целта, трябва ли винаги да тръгвам след това от нулата, да, примерно през целият този път с търсене на работа, кандидатстване, ходене на интервю за работа, започване на работа, опознаване на работата, опознаване на новите колеги, трябва ли да мина целият този път или е по-добре просто да се замълча и да се прибера по живо, и на следващия ден аз да се продължа да имам трудов договор и да нямам проблеми. Да, в един момент обаче просто нещата идват в повече и тептиписва. ти писва. И както казват хората, всяко зло за добро. Ето, мен ма махнаха оттам и в момента се намирам на много по-добро място, на много по-добра позиция. Ами да, така Разбираш е. Разбираш но... ли, въпреки, че ми е било трудно, карала съм курс по немски, била съм половин година без работа вкъщи и така нататък. След това нова работа, нови колеги, нова програма, всичко ново, трябва да го учиш отначало. Обаче, според мен беше за по-добро това нещо. Да, да, ама въпросът е, можеш ли да го правиш постоянно това не, нещо? Не, в смисъл... Трябва ли, трябва ли всяка една работа, която се стигне до скандал и знаеш, че, с, примерно, човека, с който евентуално ще имаш скандал, по една или друга причина е близък до шефа и знаеш, че това, шеф, твоя вреда. Трябва ли не винаги да тръгваш да се караш с някой, въпреки че си права. Не, аз не тръгвам винаги да се карам, но сега ще разкажа за случая, който се случи в сегашната ми работа в петък. Аз не тръгвам да веднага да се карам. Аз съм много търпелива и търпя, търпя, премалчавам си, търпя, нали? не си отварям устата, казвам си от мен да мине майната му, пия си една студена вода, продължавам си нататък и това се случва в продължение на две години. Значи аз работя в тази фирма вече две години, повече от две години. И е, имам една колежка, която е сестра на шефката. Значи, как се пада зълва на шефа или там не знам по каква роднина е Еми, Те са семейство мъж и жена и двамата са водат шефове на Мира, като мъжа основно се занимава, той е във фирмата, докато жена му се занимава с други неща. И съответно сестрата на, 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 на жената на шефа работим заедно. Тя ти е пряка колешка? Тя ми е пряка колешка, Работим бюро срещу бюро. Всеки ден от 8 до 4 работим заедно. С едни и същи задължения и така нататък. Да. Значи, жената е доста по-възрастна от мен, на около 60 години. Като цяло се разбирам с нея, нямам проблеми, но тя има. Как да кажа, има. Психични проблеми. Uh, има малко да, някакво психично разстройство, аз съм окей okay с това нещо, нямам проблем с това нещо, mm -hmm. свикнала съм я, знам си, знам и нейните така особености. Mm -hmm. И в продължение на две години аз никога не съм направила проблем за нейните а, психични отклонения и за това, че примерно на мен това ми влияе по някакъв начин. Две mm -hmm. години никога yeah. не съм казала абсолютно нищо понякога ми е идвало до тук, едва се сдържам, нали, да не избухне и така нататък. Просто ставам и излизам, отивам 5 минути навънка, връщам се, продължавам. Какво се случва обаче в петък? Значи две години са минали, работим две години заедно. Ти можеш да разкажеш на хората в какво се отнасят нейните психични отклонения, за да са горе-долу наясно. Ами, моята колежка а... Тя е разведена от доста години, живее сам сама, няма никакви социални контакти, няма приятели с които да излиза навънка. Когато е в отпуска не ходи никъде, абсолютно сам сама, жена, си вкъщи. стои си вкъщи, сам сама, без приятели, без, без познати, саможивник, както mm -hmm. има една дума на български. Когато сме на работа, тя не спира да говори, постоянно говори, повтаря едно и също нещо по хиляда пъти. Някакви стари случки, които мен въобще не ме интересуват, се повтарят по един милион пъти. Когато трябва да правим една и съща работа, когато получим поръчки в, по имейла, кой ще ги разпечата тия поръчки? Трябва поръчките да се разпределят поравно на двете, една за нея, една за мене кой клиент тя ще напише поръчката, кой клиент аз ще напиша поръчката, а, кой ще направи първо пауза? Кой ще излезне първо в почивка? Кой ще излезне после в почивка? Днес ка, ще напиша този клиент, утре ти ще напишеш другия клиент. Но после пак ще се върнем. После обратно. пак ще са, трябва обратно да напишем. Днес за да ка, всичко... ще. Всичко трябва да е поравно. Не може аз да направя повече от нея или тя да направи повече от мен. Трябва всичко да е поравно. Кой ще направи примерно текущия апшлюст, понеже ние правим апшлюст за деня? Не може тя да направи два дена подред едно и също нещо. Трябва да се сменяме нали, съответно. И това те изморява. И на мен това ме изморява, защото в крайна сметка аз имам още една колежка, с която също работим и когато сме само с нея двете, нещата функционират по съвсем различен начин, съвсем спокойно, без нерви, без да се всява стрес, напрежение, без да се оговаряме, ти ще напишеш тия две поръчки, аз ще напиша другите две поръчки. Просто го няма този стрес и работата върви много по-лесно. Всеки прави каквото трябва да се прави. Да, и без много приказки, а, докато с тази ми колежка, тя се казва Дани, при нея нещата просто са много, много сложни, комплицият, както се казва на немски. Аз винаги съм се съобразявала с нея, а, с това нещо. Аз я знам, че тя е такава, съобразявала съм се, Дани, окей, к'вото кажеш, това ще направим. Както кажеш, така ще пишем поръчките. Пиши ти каквото искаш, каквото не искаш, аз ще го пиша. Няма проблем. Всичко от теб да Спод мине. От мен да мине мир, да има, да няма проблеми. А, някой път, когато е на фаза, нейна е си фаза, се започват още от сутринта. Mm, повтаряне на едно и също нещо по един милион пъти, uh, всява едно такова напрежение, uh, все едно край нещо, кой знае какво лошо се е случило, защото проблеми има на навсякъде. А то нищо лошо не се е случило. Да. Uh, и някакви такива неща, и това просто е ежедневно, всеки ден, всеки ден, всеки ден. Това няма ден, в който примерно да няма такова напрежение или да няма такова повтаряне, или да няма такова, ето ти на теб една поръчка, на мен една поръчка. Това е в продължение на повече от две години. Аз свикнах а, да се образявам с това нещо. Никога не съм го правила на проблем. Никога не съм правила скандали от това нещо или не съм го повдигала на въпрос това нещо. Съответно и на да мен ми е идвало в повече. Естествено, всеки си има някаква граница. Когато се е случило така, Просто ставам, излизам, отивам навънка, отивам до някъде, до лагера или до някъде, две минути просто. Лагер означава склад, само да кажем на хората. А, да, съжалявам. До склада, отивам до склада, изяждам една ябълка, един морков или нещо, връщам се, продължавам, поемам дълбоко дъх и продължавам. И така в продължение на две години, обаче, тоя петък изминалия, просто нещата ескалираха и на мен вече ми е писна. И даже моите колеги са ми казвали много пъти, ти как издържаш. А, един колега даже наскоро, минал седмица ми каза, аз вика не знам ти в кой момент ще избухнеш. Вика не знам как издържаш, не знам в кой момент ще избухнеш. И ха-ха-ха, хи, хи хи И всичко минава, заминава, отивам аз в петък на работа, както обикновено, рутинните задължения, както всяка сутрин. И в един момент, петък идва доста поръчки и струпва се повече работа, обаче тая работа в течение на деня тя ще се свърши, защото ние сме до 4 часа там. И тя разпечатва поръчките, аз я оставям просто да разпечатва поръчките, защото тя ги разпределя така или иначе на мен и на нея и е се това кой ще ги разпечата. И в един момент тя ми казва... Аз повече няма да разпечатвам тия поръчки, защото само аз го правя това нещо, един вид аз нищо не правя, само тя го прави, и това е отнемало много време, колко много работа имала тя. Аз видиш ли нищо не правя. Тоест за нея е проблем няколко документа да ги пусне на принтера, да отиде да ги вземе и да ги даде на теб и на нея да ги да. разпредели. А трябвало е по-равно. Той един път тя ще пусне, един път ти ще пусне. Това е малко детска градина малина. И аз направо това ми беше, това ми беше точката на кипене. Аз и казах, после? Направо заврях на 100 градуса, откачих. Аз казах, викам, Дани, викам, пристани да се държиш като дете, викам, и тя продължава да говори, тя като почне моспия, викам, пристани да говориш, викам, не искам да те слушам. И излезнах, аз се разтреперих от нерви. И аз излезнах и тя започна да се обяснява на шефа, едва ли не, какво тя е направила, че аз така и крещи на нея и, и говори такива неща. И аз отидах при шефа. Той шефа е знае, той само, само се засмя, вика, днеска ли е деня, госпожо Димитрова, днеска ли е момента, викам. Вие днеска. На вие си ние си говорим на вие с шефа. Вика, днеска ли е, госпожо Димитрова, момента, викам, днеска е шефа. Викам, не може така, викам, ние всеки ден сме като в детска градина и му обяснявам цялата ситуация, която в му до сега обяснявам mm -hmm. на, на, нашите зрители. И към това просто не може така да продължава. И в такъв момент няма човек как да ни, не, да не отговори по някакъв начин. Mm -hmm, да. Разбираш ли? Аз съм много търпелива. В мисъл, ти знаеш, много път съм ти казала, Даниела днеска пак откача, днеска пак ми изкара нервите, днеска пак това, днеска пак онва, днеска пак е на фаза. Разбираш ли? винаги съм и влизала в положение. Окей, шефе, вика, тя има проблем. Аз казах, окей, шефе, аз разбирам, че има проблем, ама не искам и аз да се разболя заради нея. Да. Искам, когато ми свърши работното време, се прибира спокойно при заместото си. Не искам се прибирам изнервена в къща. Не заради нея ти да се разболееш и ти да отключиш някакво психично Абсолютно. заболяване. Защото е възможно от стрес, от нерви, заради някой друг ти да пострада. Защото тя ще се върне от тях вечерта и няма изобщо да си, да си дава сметка какво, е, какво ти е Чинила, да, тя не го асимилира. Самата щета, самият е върху тебе. Абсолютно. И ти го носиш това нещо тук вкъщи и някой път си изнервена. Аз и толкова назад, бях изнервена, чак се разплаках и то не от нещо друго, от яд, от, от нерви се разплаках. Да. И му обясних на шефа, викам шефа, викам трябва да намериш някакво решение, викам или аз ще се премести в друга стая да работя, или тя, да. или по някакъв начин трябва да се променят нещата, защото аз не мога да продължа така да работя. М -м. Аз не искам да всеки ден да работя с нерви и с а, такъв стрес. Ето, кой иска да работи с нерви? Въпросът е, че тя не го приема по този начин, че тя не си дава сметка, че ти се изнервеш от нейното поведение. Разбираш ли? И точно това е, че пък заради така психичното и заболяване, каквото и да е то, ти, ако, ти и да и го кажеш, тя... Аз съм сигурен, че утре тя ще, бъде, ще се държи по същия начин. Да, да, да. То това е така. И... А... Колеги са ми казвали, че бивши колежки, които са работили преди в тая фирма, са напускали фирмата точно заради нея. Да. Защото тя е кокориго. А пък твоя шеф нищо не може да я направи, защото му е бълдъза. Точно. Защото са роднини и тя е самичка и не върви той да уволни един вид. Как той се... ми каза, вика госпожо Димитро, какво да направя? Кажи, разберете, ма той вика, знаеш каква е ситуацията. Викам, да, шеф, е, знам, викам, ама аз просто съм длъжна да кажа, за какво става е, да. Той вика, знам. Викам просто, викам не е окей okay, това нещо. Ами да, единственото решение е просто да се преместиш да работиш на друго място, да не си... Плътна. В друга стая имаме две стаи, в смисъл може да се преместя на друго бюро. Най-малкото което е да не, да не ти дърдори на главата, да не ти досажда. А вече кой ще разпечатва поръчките, това е егал. Общо. за Ми, аз си е казах ден, викам, днес викам да не си пипнала повече, викам малко викам аз се оправям с поръчките. Викам, не искам, викам да слушам днеска повече млъкни. О, значи си принтирала 10 поръчки, пък тя не е... Да, ги написах сама. Смятай. Не ги разпределих. Значи тия длъжник, значи утре тя трябва Ама да тя разпечатва. от тук нататък няма да види от мен разпределение на поръчки. Аз казах на шефа, викам това, викам при нас, викаме детска градина, викам по-зле, викам ние сме в детската ясла даже. Тя са сърди, ако ти, примерно, ако идват ти два имейла с две поръчки. Това са две поръчки. Ти отиваш и ги разпечатваш и двата. Не трябва единия лист на нея да го дадеш един лист на теб, да може тя да напише едното, ти да напишеш да, другото. И, мен а това е нервия, разбираш ли? Тя работи много по-бавно от мира, да кажем на е, зрителите и слушателите. А, примерно тя може да има един е такъв топ с поръчки, мира, да, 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 да няма нищо. И примерно мира в този момент. Като вижда, че тя има повече работа, ще вземе те новите поръчки и мира ще ги напише. Не, тя се сърди, защо мира, ги пише, трябва да се разпределят на две, а пък тя ги вкарва много бавно в компютъра. Да, защото тя не, не млъква. Тя говори постоянно и после колко много работа имала тя, видиш ли? Не, ние нямаме кой знае колко работа. Работата е нормално, просто ако си съсредоточен, ако а, не говориш постоянно, ще свършиш работата. А, ще ти взема една табелка ще напишем а, реден ферботен и ще си я сложиш на стената до компютъра, да може и тя да я вижда. Има в Хаге бяха оня ден, има много такива табелки. Раухен ферботен, паркен ферботен, трябва да видя дали няма реден ферботен. Или една табелка, ни квачен. Ще, ще залепиш на стената. после, знаеш какво че после тя се изкарва едва ли не жертва, почва и тя да реве и да се изкарва. Тя едва ли не е жертва. Какво толкова се случило? Защо аз съм изкарвала не е виновна и защо така се държа с нея? Разбираш ли? Тя даже не го асимилира. Да, не го асимилира, защото или интелекта е нисък, или заради психичното я там разстройство или каквото се води. Тя оня ден даже, аз излезнах, защото се изнервих и се връщам, и тя просто се обяснява на шефа как, моля ти са, аз едва ли не съм съдържала грубо и го казах пред шефа, викам Дани, хьор ауф их и хвиля ни хьорен, хьор ауф айнфах. И тя пак продължава. И шефа вика, генау, хьор ауф, Дани, хьор ауф. А и той казва така. Да. <laughs> Мале, и после викам на шефа, викам, шефе, отивам да пуша една цигара, викам, защото просто не мога. Та е голяма овца. И просто не мога. И в такава ситуация човек, в смисъл, естествено, ти не отиваш да правиш нарочно конфликта да с заяжда с някой. Но в такава е, ситуация, да. в която бях поставена аз, при положение, че си мълча толкова време, влизам и в положение. Не искам да правя конфликт, естествено, но някой път просто нещата ескалират и ти идват в повече. И някой път млякото кипва. Ами да. В такава ситуация, естествено, когато еднократно или когато не се случва толкова често, естествено, че няма да отидеш да направиш конфликт нарочно, м mm -hmm. да се скараш с някой да, да, да. или а, да съдържиш грубо, естествено. И аз не смятам, че съм съдържала кой знае колко грубо. Казах и само млъкни, не искам да те слушам. Mm -hmm. И после ми вика, аз ще търся друга работа. Ще се махна тук. Викам, да, не викам, това си е твое решение. Естествено можеш да го направиш. Аз нямам проблем с това нещо. Тя е един вид се иска да те оплаши с това нещо, че видиш ли ще останеш сама, а пък ти сама няма да останеш, защото на нейно място ще дойде веднага някой друг. Естествено. Естествено. <laughs> аз нямам проблеми и сама да остана. Аз мога и сама да се оправя. Да, и шефът го знае това нещо. И аз ти казвам, имам много колежки, които са напускали точно заради нея. Да, точно това е, защото шефа и роднина не може да я изгони и не може нищо да я направи. И шефа се притеснява, защото той е доволен от мен, разбираш, защото аз си върша работата добре, той е доволен от мен, правя много допълнителни неща и той не иска да стане така, че аз да се махна, разбираш mm -hmm. ли? И аз му казах, викам, намери начин, викам така, викам това нещо да спре. Ами аз ти казах, според мен по-добре е да ти намерят е, друго място, т.е. офиса да ти го преместят в друга стая. Да не си в една и съща стая с нея. Или нея да я преместят, да ходи тя някъде другаде, защото преди е била тя отпред е стояла. Или да ходи тя отпред да стои сама, а не да си стоим с Мария където трябва. Или аз ще се преместя, аз нямам проблем с това нещо. Тя да, просто една, една от двете трябва да се премести. Да. За да ви е мирна главата. Тоест, твоята, тя, тя си е окей. Тя, нейната глава не я слуша така или иначе. Ма... Именно. Да, е такива неща. За такива неща става въпрос, дали си заслужава човек да, да се разправя, когато има конфликти на работа? Естествено, трябва. от някаква дреболия или нещо еднократно, естествено, че не си заслужава да си създадете конфликти с колегите. Но когато нещо такова, примерно, трае дълго време, и вие си премълчавате, според мен идва рано или късно момент, в който просто нещата ескалират. Аз си мисля, че ти много време си си мълчала и тя не е знаела какво ти причинява с поведението си. И си мисля все пак, че било добре, ако още когато си я видяла, че е го, Uh, може би е трябва да започнеш тогава да я казваш мокни, говориш прекалено много и така нататък. Ами да, но аз нали съм възпитана, влизам и в положение. Аз се виждам, че просто не аз слуша главата, сега не е хубаво така да се говори, но аз се виждам, че просто жената има, има някакво психично разстройство. Тя си знае какво е не на си работа, мен не ме интересува. Ами липса на социални контакти, когато ти си с нея, тя е длъжна да почне да се обяснява, тя просто иска да говори с някой, защото хората са социални животни. Да, но на мен това ми идва някой път повече. <рък> Разбирам те. Разбираш ли, аз просто някой път искам тишина, да си върша работата, да си говоря с клиентите, да си пиша поръчките. И това е. Ами да, затова от тук нататък няма да си мълчиш. Ти така, че вече си избухнала. Да, просто, просто... ще й казвам да млъква. Да, когато, нали, когато няма проблем, ти няма да правиш от муката Но слон, много ясно естествено. Но когато я виждаш, че тя отново влиза фаз... в фаза, тогава просто и казваш ясно да млъкне. Защото те изнервя. Mm -hmm. Просто да млъкне, да не се обажа да си върши нещата на компютъра и това е. Абсолютно да. Иначе няма да стане. Да, по принцип е хубаво да се говори. Дори още когато проблема е в зародиш, поне аз от тук нататък, ако независимо каква ме е работата и ако видя, че нещо не върви както трябва. Просто говоря, не, никой не е казал да се кара. Не, не, да не с каране не става или още повече с блускане с такива неща, mm -hmm. защото като съм бил по-млад, съм правил и такива неща. Е, вече си олегнал. Но, да, вече няма да разбивам но са на никой. Аз не, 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 <същи> не. си го разбила. Не съм, не съм събил с колеги. А, не е става въпрос, че аз просто съм и влизала в положение, не съм искала да съдържа по някакъв начин грубо към нея или да й кажа примерно млъкни или нещо такова. Просто съм и влизала в положение, mm. но ето затова идва един момент, в който просто нещата ескалират и то му писва на човек, колкото и да търпи, да търпи, в един момент просто ти писва. Не ми да. Така че, да. Да, хубаво е да кажем хората да не си носят проблемите от работа в къщи, ами ако има проблем да се решават на работа с цел, дори някой да ви се засегне, дори да се скарате с някой, защото в крайна сметка вашето здраве си е по-важно от... Абсолютно. От това да разсърдите някой. И голям не си тър, да, и не, не си, си трайте примерно както мен, аз съм си траяла две години примерно. Да, затова ти казах, че може би е трябвало да. А го ми... Каза, може би, а, нали? Ти, ти не си го правила с цел да не я обидиш. Да, точно Но така. виждаш, че проблема няма да се реши от само себе си, така че просто някой трябва да й каже на тая, бе, мокни, защото дразнеш. Да, така че ако вие сте в някакви такива ситуации, просто не си премалчавайте твърде дълго време, защото а, ще дойде един момент, в който изведнъж ще избухнете и no. тогава не е много красива гледка, no. <laughs> честно казано. Ами, добре, нещо друго ще споделяме или, или това беше? Ами, аз исках това да споделя. Просто хората, ако са в изпадат в някаква така ситуация, да не си премалчават твърде дълго време, за да не се стига до такава ескалация, както при мен в със случаи. Защото след това и аз не се чувствах добре, че съм избухнала, че съм и казала да млъква и така нататък. Uh, не съм почувствах добре от това нещо, но пък трябваше да го излея, защото го търпях твърде дълго това нещо. Да, да, нещата трябва да се казват. Да, така че... И по-добре по-рано, отколкото по-късно. Абсолютно, на Защото когато ти си тръщи, ти, ти а, нагнетяваш напрежение, което изведнъж избухва. Навиваш се, навиваш се, навиваш се и в един момент просто експлодираш. М -м, така е. Да, така че това беше от нас. Това беше. Абонирайте се за канала, лайквайте, шервайте в YouTube, в Facebook. Ако ви е било интересно, разбирате се, може да станете патрон на канала, струва едно евро на месец. Мамка му, вие не губите нищо, едно евро къде не сте ги дали. Така че подкрепете Мира и Андрей, за да ви споделяме отново нашите истории, какво се случва в Германия. И Мира да ни избухва толкова често на работа. И Мира да не избухва, да. Хайде. Чао. Чао.